Добре. Миша. Като правя тия, оставам само тревичката отдолу. Ето махам даже ето сухата. И отдолу остава зелена. Даже някъде като е тук няма тревичка, ама тя ще дойде. Като изчистя. И преди малко деца цветите, все едно събираме вълната на земята. Да. Изчистваме старата козинка, да дойде новата. Тя даже новата е дошла. Процеса на работа. Да се заснеме. Ето. И после съберем много такива. Перфектно за мулч. Трупам на изчистваме двора и става зелен. И тук сме изчистили покривата. И то май се е това. Нали казах какво правя?